Как се зарежда филм в Hasselblad с гръб. Тук го отделен гръб, за да може човек да си носи няколко филма, да си ги сменя. Изважда се, трябва да има приемаща шпула. Тук в магазина от тази страна, като към зъбното колело. Вземате си филм, ставяте си го в даващата част. Изваждате си кутията на филма, слагате си я в процепа на приемащата шпула и навивате, докато стартът не застане заедно с тази стрелчица е тук. След това нежно си го мушкате, заключвате си го, навивате до първи кадър. Ето, първи кадър. Махате си ножа за масло, зареждате си и штрак. Ето ви го. Великия Хасел. Шведска стомана. Благодаря.